Здравейте, потребители на Unboxing. Аз съм Minecraft 2200 и направих един гаф, изтрих без да искам лорода, който беше на Minecraft Golden, и сега направих един наприш на него. Да, ще имам чудо, искам аз при глупости, защото се направих пещера, исках да ви изненадам и тя беше много плодородна. Имам 6 диаманта към 52 iron и това е. И котан 60. Пещерата е там, мързимо да ходим. Да. Вече ме инчейтнат на 5 ниво. Много кефи, не се хаби. И като ударя, примерно, крава за пържолите, ми идват изпечени. Сега ще демонстрираме там, ако има крави. Да, вижте къща ми е напред. Тук ми е склад. И не съм достроил фермата, защото ми свърши да. И сега, като убия една крава, ще ви покажа. Вижте. Като я ударя, тя се пали. Много лошо се. Вижте, изпечени пажолки. Чай си го правя. Това се прави на далеч. Нормално. Също така. Извинете, залагам. И ако чувате излишни шуми. Тук няма да си игра, да тук не знам. Мрази големи дървета. Страшно работи. И да. Обаче казвам тук, че около този район има много гадинки през нощта. Затова строях на Peaceful да изненадам, нали, когато си стрих стария World. Защото зад къщата ми тук се появяват много крипъри. Пред къщата ми отстрани, от двете страни, там особено има зомбите и скелети много. Там има крави. И такива глупости. Да, това ме дразни. Забравя да ви кажа, че съм с новия апдейт на Minecraft. На 2.3. Явно за това ми сичам. Обаче чакам да дойдат чел. Мога да ви направят за тях. Но там си има си пачър. Ма че там, примерно, мой кричър и че мога да не искам да си ги сложа, но няма. Да, тук ми седи почината. Това ме дразниш точно пред къщата ми, ще са такова, защото там още някакво дървета, които поддържат това. Добре, че имам дърт, ще мога да се изкача. И може би вече ще правя писта уроци, не знам. Аз имам старата ми е била тук, старата ми брадва. Да, ето. Точно това аз не видях. Това ще го ставя, ако има още такива. Значи да, вижте, правя си пътеки. Ето много паста. Да, много рад съм. Много работи има. Аз преди нищо не носех себе си, само най-важните работи. Обаче сега. Ето.
Ето как ги правя. Ето. Те с cobblestone. Да. Така ще го. И вижте, можете вече да слагате върху тревата блокове. Преди блока отиваше една купче нагоре. Така, няма се как да става. Олеле. Няма да стигне. Сигурно ще не стигне. Пишете в коментарите дали ви кефе скина. Видимо надежда да се правя. Бях се внимавал. Сега реших да се направя. Всъщност не в мен опечения камък. Бях се опекал още. Никой в печката още. И така. Вижте само колко. Да знаете, като дойде неща, ще плъне малко зомбите. Вижте, има сенки. Като начало си шейда, монстра не са чак толкова реалистични. Ето го. Като не снимам, ще потърся някаква пещера. Тоест, такива. Не пещера, там. Яма с лава, да потърся обсидиан, да се направя портал. И да мога да отида да взема сияен камък, да се направя улични лампи. С оградки издигам го. Взема да става нож. Явно няма този епизод да довършвам фермата. Но вече с това вървач. Аз по погрешка забравях, че снимам предицата, защото отдавна не съм снимал. И реших да си апдейтна Minecraft. Обаче не с Force Update, ми направо изтрих цялата папка Minecraft. И тогава се сетих, че защото беше пълно с 1.8.1, исках да пробвам нещо. И така, само ще погледна колко е станало дълго видеото. 8 минути. Добре. Като поема малко съм сунеци и ще спрем видеото. 10 минути. Да стане. Може би ще стане видеото. И сега да го. Така, тук за фермата цялото дърво ми отиде, тук има колко? 4 по 64 лут, и да отиде всичкото за една ферма и не ми стигне.
Пишете в коментарите за скина, ако трябва да се правим нов скин. Може би ще направя видео как се прави скин. Аз склад ги викам, че не идват. Понеже ако в сидовете не пишете N3, ще ви пуска в джунгла. И там има оцелоти. Няма да ги чакам. Аз бях Minecraft 2233.